беше следното. На 10 години се срещахме на Витос ресторанта, нали там помните, които беха. После това се срещахме на 15. Сега се срещаме на 20. Спомене не се чува. Явката ще го организираме и на 40. Още повече за тогава Роси Ботева обещава, че ще присъства. С правнуци. Тогава ще си ги водиме и това е. Не се чува. Аз като гледам сина ми другата година се оженил. Много рано бе, типа. Абе, нека да... Това е хубаво, че още всичките сте живи. Добре, наркомани нема. Наркомани нема. На помпи има ли? Както ще се чака на нашия витурецки бал да дойде в Клеопатра и фараона. Но те беха взети с някаква друга позиция. Има и Ахнатон, ама той е по-стар малко и не играе. На 13 юли се връща Венци от Америка и ако сте в онлайн ситуация на скайпа, на списъка, който ви раздавам, има хора, които доста сме се включили. Тези, които не са, да не се ослушват посилка кой е. Ами да си направят и те скайп, да си купат лаптопи. Ако не ще им купим, значи, относно 13 юли ще държиме връзка с Венци, които сте тук, които ви няма, онлайн. Ще гледаме нещо да е с Wi-Fi, да може онлайн. Тук в момента имаме човек, но нямаме Wi-Fi. Значи да не спим онлайн. Няма да пиете. Да се съберем. Да, това е малко надолу. Не е лошо, обаче между другото не е лошо да почнем да си го правим всека година, защото, нали знаете вече, остава Тук имам реплика. Значи и жените се оправите всяка година, защото доставка не вълнира. Нямаме жените. Да, протестирам. Ние нямаме проблем. Няма значение да сте жени или не сте жени. Кои са жени, кои са на жени? Напротив, колкото по-малко време, повече мисълта ни беше следната, преди да ви остава да се уверите и не забравяйте, че после пак ще ви снимаме. Мъртво пияне. Окей. Не, космемати няма да има, но ще ви направим преди и след 90-те години. Защото някои от вас са си видели черно-белите албуми вече. Това и се пак ще се събереме, няма да пречи. На здраве, браво, Павеле! Още! Абе, вие, четвърти гей-курс ли сте? Гей-курс ли сте или какво сте? Ево тази друга, че сте чули Павеле. Така, али се правите? Вие сте забравили от кой курс сте? А какво искаш, бе? Това не кажи ми, кой искаш, какво правите? Не, кажи ми. Не знам какво да правя. Направо не. Кой?